Здравейте! Аз съм Светулка. Тази медитация е водена и идеята й е да се освободим от всичко, което вече не ни е нужно. Да се освободим от всяка стара и застояла негативна енергия. Нека започнем. Заемете удобна поза по ваш избор. Такава, в която ще се чувствате най-добре и най-удобно. Може да сте седнали или пък легнали. И каквато и да е позата, просто се уверете, че гръбначният стълб и тила ви са подравнени в една посока, формирайки една права линия. Отпуснете дланите си така, както намирате за добре и нежно затворете очи. Насочете вниманието си към тялото. И сега, вдишвайки, изместете вниманието си към областта на очите, а издишвайки, отпуснете пространството на междувеждието. Вдишайте и насочете вниманието си в областта на челюстта, а с издишването позволете на мускулите в тази област да се омекотят и изпитайте сякаш лека усмивка повдига ъгълчетата на устата ви. Със следващото вдишване вдишайте пространство в гърдите и сърцето си, а с издишването усетете как сякаш гръбнакът ви се издължава. И с всеки спокоен дъх потъвате все по-надълбоко и по-надълбоко в едно мирно състояние на релаксация. Забележете как се отпускате в спокойствие и тишина. Усетете нежното повдигане на гърдите с всяко вдишване и спускането им надолу с всяко издишване. Усетете се как потъвате все по-надълбоко и по-надълбоко в това отпускане. Не е нужно да правите нищо друго, само да вдишвате и да издишвате. Преминавайки през естествения поток на дишането, насочете вниманието си по-подробно към физическото си тяло, започвайки отгоре надолу и отбелязвайки всяко усещане в областта, през която преминавате.
Може да е усещане за скованост, изтръпване, може да има някакво топтене, топлина, хладина или пък отпускане. Без да го оценявате или да се стараете да го промените. Само отбележете тези усещания. И сега нежно насочете вниманието си към лицето. Към гърлото и усещанията в него. Раменете. Надолу по ръцете. Вниманието ви преминава към лактите. Китките. Дланите. Пръстите. Както и пространството между тях. Насочете вниманието си към гръдния кош, към усещанията в сърцето, към корема, надолу по бедрата, възприемайки всяко усещане в тях. Продължете надолу по краката, преминавайки през коленете, пръстците, глезените, ходилата, отбележете усещанията в пръстите на краката, както и пространството между тях. И сега преместете вниманието си от физическото към емоционалното си тяло, отнасяйки се към всяка емоция с благост, мекота, съчувствие и приемане. Назовете всяка емоция, която усещате в този момент. Може дори да сте открили някои от емоциите, преминавайки през тялото си, като например преживян гняв, който се изразява в стегнати челюсти. Или пък тъга, която се проявява в гънката между веждите. Понякога изпитваме повече от едно чувство. Чувства, които се блъскат като вълни в скалист бряг.
И така продължете да ги отбелязвате и назовавате, отнасяйки се към тях с уважение и приемане. Една вълна се отлива, приижда друга, а между тях се образува пространство, което е само за вас. Пространство, в което да се освободите от всичко, което вече не ви служи. Пространство, в което да изчистите внимателно всички тревоги, всички притеснения, всяка вина, всеки срам. Пространство, в което да се освободите от цялата обида, от всяка критика, пространство, в което да пуснете и освободите ревността, цялата омраза, целия гняв, цялата скръб, болка и страдание. Пуснете и чувството за неувереност, всяко чувство на безнадежност, отчаяние, депресия, ниско самочувствие и тежест. Освободете се от всяка фалшива надежда, всяко чувство на съмнение и недоверие, всяка негативна енергия. И понеже пълнолунието е време, в което всичко, което е лежало в мрака, се издига на повърхността, сега е перфектният момент да го съзрете в цялата му светлина и да осъзнаете от какво е нужно да се освободите. Визуализирайте как сребристите лъчи на луната ви осветяват като прожектор, как осветяват всичко скрито във вас.
И със следващото вдишване визуализирайте как вдишвате една изчистваща сребриста светлина. А с издишване издишвате всяка стара и застояла енергия. Издишайте още веднъж хубаво до край. Вдишайте дълбоко, спокойно, изпълвайки до край дробовете си с въздух. И издишайте с една дълбока и изчиствана, прочувствена въздишка. Усещате как се освобождавате от всяко напрежение, което сте държали досега в себе си. И си позволете със следващото вдишване още веднъж на тази чиста сребриста светлина да изпълни всяка ваша клетка като прииждаща вълна. А с издишването се предайте на съблазнителното усещане за отпускане. И си позволете в следващите мигове да потънете по-надълбоко и по-надълбоко в това отпускане. Когато се почувствате готови, насочете вниманието си към настоящия момент. Към помещението, в което се намирате. Чуйте звуците около вас. Усетете температурата на въздуха, който докосва кожата ви. Почувствайте повърхността под вас. Както и дрехите по тялото ви. Размърдайте пръстите на ръцете. Пръстите на краката. Поемете още един дълбок дъх и го освободете. Отделете си този момент да си благодарите за това, че днес отделихте време за тази медитация. И отворете нежно очи.
Ако сте направили тази медитация до край, бих се радвала да споделите в коментар от какво успяхте да се освободите. А ако това, което правя, ви харесва, може да ме подкрепите, като се абонирате за канала, споделите и харесате видеото. Но най-важното е да бъдете нежни със себе си. Благодаря ви за времето и енергията, които споделихте с мен. До следващия път.